Здравейте, аз съм Стефан Командарев, български кинорежисьор. Изключително съм щастлив, че с нашия филм Съдилището ще започне първата онлайн седмица на българското игрално кино в Германия. 7 дни, 7 филма, 24 часа. Направихме филма Съдилището през 2014 година. Филма спечели голямата награда Златна роза за най-добър български игрален филм. Участва на много фестивали, спечели много награди. Беше българският кандидат за чуждоязичен Оскар. Желая успех на проекта и специално искам да благодаря на Българския културен институт Берлин за поканата. Приятно гледане!